атмосфера е супер интересно представяне на Манол. Трябва да кажа, че опитвам съм играл петанка при 3000 зрители, без да знам дял на правилата, макар че редовно влизам в часове с студенти. В момента се притеснявам леко, за което се извинявам. Много ми е приятно да бъда на тази сцена. Трябва да се призная често, че неколкократно съм си представил как ще нанеса някой ден презентация на форум на Горичка, тъй като там следа тяхната дейност и съм съпричастен към социално значените теми и интереси, които разглеждат. Но винаги съм си представил, че моята презентация ще бъде весела, забавна, интересна, точно както ми представи Манол, и ще накарам цялата зала да се смее и да се развесели. Силно вярвам, че смехът лекува и аз съм весел човек. Последното нещо, което ще направя днес, е да ви развесела. Темата, която ще разглеждаме, виждате нейното заглавие, вие го знаете, е максимално тежка, трудна, кризисна и проблемна тема. Много трудно с нея може да се намери веселие. И все пак в нея има солидна доза оптимизъм. Имам тази доза оптимизъм, която аз съм оставил умишлено в последните слайдове, съвсем накрая леко във ъгъла, но имам тази доза оптимизъм е моето послание към вас, към организаторите и моята мотивация да бъда на тази сцена. Абсолютно вярвам, че ситуация без изход няма. Има само пауза между две решения. И абсолютно вярвам, че се намира в такава пауза, преди да вземе вярното решение. И бих сравнил моето доза оптимизъм с една малка свещ. Защо го правя тази алегория? Преди около месец бях на един много интересен форум, само че тогава бях в публиката и ни беше много по-лесно. Та в края на този форум фасилитаторът запали една малка свещ на сцената. Бяха 300 човека, една солидно осветена зала и никой не виждаше тази свещ. Той помоли да се загаси осветлението, всички я видяхме като една малка, нестабилна, една трепеща светлинка някъде отпред. 3 минути по-късно, когато очите ни свикнаха стъмнината и преодоляхме страха, светлината освещана подобяваше пламък от войно горяща клада. Така се надявам да бъде моят този оптимизъм в тази тема. Самата тема е нарастване на населени климатичните промени. Аз съм специалист по населението, освен че играя петанка. Отново време се занимавам с нарастването на населението и последствието това нарастване. Всеки грамотен човек знае, че населението на света в момента е 7 милиарда души. Всеки в тази зала предполагам знае, че ще бъде 10 милиарда в края на 21 век. Но не знам доколко си давате сметка, че това нарастване се извършва за безпрецедентно кратки срокове. Реално само за 2 века и половина. През цялата човешка история населението или не е нараствало, или е нараствало много бавно. И за 2 века и половина имаме драстичен скок. Именно това прави последствията абсолютно непредсказуеми и въпросите с много отворени отговори. Има една много хубава мисъл на бившия военен министър на щатите Доналд Рънсфелд, че най-трудно и рисковано е да се правят прогнози, многоточие, особено за бъдещето. Аз бих допълнил, особено когато няма аналог в миналото, с което да го сравниш, а ние такъв аналог нямаме. Всичките хомо сапиенси от зараждането на човека до индустриалната епоха са били по-малко на брой, отколкото ще бъде в края на 21 век. Именно това прави последствията непредсказуеми и темата толкова сериозна. Как се изменя населението в света? Антропологията не е точна наука. Има много сериозни разминания дори между самите антрополози за това кога се появи първият хомо сапиенс. Като аз съм срещал датировки от 120 до 50 хиляди години преди новата ера, но според нас скоро наложила се теория на американският геолог Майкъл Ромбой. Преди 70 хиляди години, теорията се казва Тоба катастрофата, преди 70 хиляди години в езерото Тоба, сегашна Суматра, излига един от най-мощните вулкани в човешката история. Това е сателитна снимка на езерото по-настояще, може би така изглежда вулкана. В резултат на този изригнал вулкан настъпват сериозни климатични катаклизми, рязко намалява на температурата и закрива на атмосферата с плътен слой вулканична пепел. В резултат на това се редуцира и без това малката човешка популация. Това е само преди 70 000 години, което е нищожно частица от времето. Няма да ви убеждавам, че село Дивотино тогава е съществувало, макар добре да знаем, че от Искъра по-длибоко няма, но Витоша по-високо няма. Но преди 70 000 години населението на Земята е било 2000 души, колкото е днес населението това китно, много годино пернишко село. И ако някой каже, че това е много назад във времето, нека превъртиме часовника напред. В началото на новата ера населението на Земята би се побрало в една държава днес. Това е най-голямата мюсюлманска държава Индонезия. 248 милиона души. И още малко по-напред. Само преди 1000 години населението на Земята достига епохалните за тогава 310 милиона. Миналата година щатите достигнаха 310 милиона. Но при тази територия това означава гъстота от 30 души на квадратен километър. Тоест, цялото население на Земята тогава би се порало в една днешна държава, щатите би живело много спокойно. И като територия, и като ресурси, храна, вода, енергия и така нататък. И след това населението на Земята продължава да се редуцира. Между 14 и 17 век властва черната смърт и чумата, тогава е последната мини-ледникова епоха и те редуцират населението в най-гъсто населените територии, а именно Европа, Южна и Източна Азия. Което ще рече, че в началото на индустриалната епоха, преди малко повече от 2 века, населението на Земята е било в пъти, дори десетки пъти по-малко, с много по-малка гъстота, без индустрия, без индустриално земеделие, без транспорт, който да замърсява природната среда. За 2 века и половина промяната е драстична.
При остатъчна индустрията и економиката, достатъчно подобрените условия на живот, повишения жизнен стандарт, медицинското обслужване, санитарно-хигиенните условия, урбанизацията, настъпва демографски взрив. Измерителите на този демографски взрив са следните. 1 милиард души 1820 година, 5 милиарда 1987, 7 милиарда 2011, 10 милиарда 2100 година. А след това, да, темповете на нарастване се задържат, се намаляват в момента. Да, населението глобално застарява, но то ще продължава да се увеличава. И това не са просто 10 милиарда някаква бройка. Това са 10 милиарда човешки индивиди, които ще имат нужда от храна, от вода, от енергия, от образование, от дом, работа, реализация, забавление и така нататък. Всичко това се придружава с тежка индустрия, която никога при това сме нямали, индустриално земеделие, тецове на твърди горива, АЕЦ, химия, нефтопреработване, транспорт, въздушен, воден, сухоземен. Цялата тази ситуация аз бих обрисувал с една дума. И думата е промяна. Промяна в условията на живот, промяна в начина на живот, промяна най-вече в начина на мислене. Ето на диаграма, която иллюстрира това, за което говорих. През цялата история на човечеството броя се е движил по абцисата. За два века имаме един рязък скок. Дори да погледнем само средата на 20-то, средата на 21-то столетие, промяната е драстична. От 2 милиарда 1950 до близо 10 милиарда 2050 година. Сега ще видим една динамична карта, която пак показва нарастването на населението, тъй като тя е със звук, аз няма да говоря на нея, за да не се пунктираме. Отдолу ще видите годините след новата ера как се променят и плътността на населението с ни бели точки по земята. Ще видим, че до индустриалната епоха за плътност може да говорим само в Южна и Източна Азия и Европа. И колко драстична е промяната след индустриалната епоха. Виждам Южна, Източна Азия и Европа. Останалите части вече са били ненаселени, но са толкова слабо населени, че не може да говорим за плътност на населението. И това е малко след новата ера. Виждаме, че промяната почти няма, числовникът цъка съвсем бавно. По-колеше, колко самата динамична карта. Числовникът не се забързва и когато настъпва Ренесанса в Европа, Възраждането, развитието на парите технологии и културата. Появяват се някои култури, които са в Мезоамерика, това са естествената и майската култура, малко в Южна Америка инките и плътността си остава все така малка. Дори след началото на великите географски открития нямаме драстична промяна. Ще мъкнем обаче на индустриалната епоха, ще остава да видите какво се случва. В 2030 година е само след 20 години. Как това рефлектира върху климата и природната среда? Рефлектите са много. На първо място имаме постоянни изменения на климата. Когато говоря за постоянни изменения на климата, има предвид постоянни, както хронологично във времето, така и хронологично в пространството. Няма територия, която да е защитена от тези промени. Цялата земя е градинска ченса. Не може да говорим за развити и развиващи се територии. Навсякъде настъпват такива промени. Напоследък и много така се говори за промяната и повишаването на температурата. Но остава някакси страни една друга важна и много съществена промяна. А именно промени на валежната карта на света. Ще имаме големи територии, в които валежите ще се редуцират, ще намалят те и без това в момента страдат от липса на вода, и други, в които ще имаме прекомерно големи валежи и катастрофални наводнения. И всичко това е причинено от нарастването на населението и неговата дейност. И рефлектира отново върху населението чрез воден, хранителен и екологичен стрес. И нещо много страшно за мен, намаляващо биоразнообразие. Ако температурата в света се повиши с 2,5 градуса до края на 21 век, 30% от изследваните растителни и животински видове ще бъдат застрашени от изчезване. При 3,5 градуса нараства процентът до 40. И най-застрашени ще бъдат най-чувствителните екосистеми, например кораловите рифове. При изчезване на кораловите рифове означава глобален катаклизъм за Австралия. Годишно от лицето на Земята по данни на ООН изчезват 13 милиона хектара гори. Това са територията на 10 България. И това означава нужда от адаптация на човечеството. Нужда най-вече от адаптация в начина на мислене. Това е една така весела карикатура, но с никак не весело послание, за съжаление. Какво представляват климатичните промени на нашата малка, топла, топтяща на фона безкрайната черна вселена планета? Те представляват глобален проблем. Тази карта е от началото на 21 век и показва какво ще случи с Земята при повишаване на температурата с 4 градуса. Не знам колко добре се вижда в залата, но виждаме, че няма територия, която да бъде защитена от тези промени. Колкото е по-голяма елипсата или диаметъра на кръга, толкова по-мащабни ще бъдат самите промени. И тези промени се изявяват в следното. Засушаване и големи пожари, изчезване на културни растителни видове, намаляване на водната достъпност, повишаване на нивото на световния океан, изчезване на риби и други чувствителни екосистеми в океаните, жажда, топена пермафроста в високите планини и крайния север, тропични циклони и екстремални температури. И може би най-сериозна е ситуацията с крайния север и топеното наведение на шапките, тъй като това ще доведе до повишаване на нивото на световния океан и други катаклизми. И този глобален проблем е с много сериозни въздействия на местно ниво. И
И както споменах преди малко, няма територия, която да защитена, дори в развития свят. Снимката е от Съединените американски щати, един много красив град Нью Орлианс, 2005 година, последствието от урагана Катрин. Това е ураган, който минава всяка една година по един и същи маршрут, предвижда се от метеоролозите, следи се сателитни станции. 2005 година, заради високата температура на Мексиканския залив, той се интензифицира изключително много в последната си част и донесе най-мащабното природно бедствие в историята на щатите. 81,2 милиарда щатски долара са щетите. Над 1800 души загинаха или останаха без послон, десетки хиляди бяха принудени, даже стотици хиляди да емигрират от града и все още част от тях не са се върнали. Това е в щатите, началото на 21 век. И още малко статистика. До 2020 година около 250 милиона души в света ще бъдат застрашени от недостиг на вода. Между 50 и 200 милиона ще бъдат климатичните мигранти. Климатичните мигранти е термин, който са били в 21 век и описуват точно хора, които бягат от територии, където заради промяната в климата и имаме остър недостиг на водни ресурси. Тези климатични мигранти ще се насочат към най-близките развити територии, конкретно Европа, Близки изток, Китай, но най-вече Европейски съюз. Тоест никой не може да вземе ролята на страничен наблюдател, който казва това се случва някъде там в Африка. 50% на съжаленото е квотата на африкански и азиатски държави ще се редуцира и това са държави, които разчитат за изхранване на населението си само на земеделие. Около делтите на гъсто населените реки в Азия, Ган, Кин, Прамапутра, Меконг, ще имам големи валежи, прекомерно големи валежи и катастрофални наводнения. Тази снимка винаги, когато я показвам през студентите, ме разчувства и дори понякога се и разплаквам. Става въпрос за един от най-сериозните конфликти, който се катализира от промяната на климата. Това е конфликта в Дарфур, доскоро Южен Судан, сега самостоятелна държава. Заради напредването на пустинята в последните 50 години с много бързи темпове и затоплянето на климата, се стигна до този кръв конфликт. В него наред с стотиците хиляди загинали, стотиците хиляди изнасилени жени, милионите бежанци, имам и този проблем с водата. Нямата даже по вода там е една капачка. И това е проблем, който е, за съжаление, характерен за цяла Африка, не само за територията, където имаме конфликт. Това е една диаграма, която показва неволната достъпност със светлосин цвят 2000 година, със тъмносин цвят 2025 година, как ще настъпи, какво ще се случи. Като според данни на Световната банка и ООН, минималното количество вода на глава от населението за съществува нормално човека е 1000 кубични метра. Виждам, че 2000 година вече имаме държави, които са под 1000 кубични метра. И то държави като Кения, която е с 35 милиона души население. 2025 година две трети от африканските държави ще бъдат или близко до тази стойност, или под нея. И ще бъдат в категорията на воден стрес. А една трета ще бъдат в катастрофално положение. И това отново означава милиони климатични мигранти. И след толкова много тежка статистика, трудни за осъзнаване данни, черни прогнози, се задава въпроса има ли решение на тези проблеми. И аз казвам да, абсолютно има решение, иначе нямаше смисъл да бъда на тази сцена. Решението съм ги обединил в три категории. Първата е, тръгвайки от частното към общото. Първата е образование. Нещо, което за мен е изключително важно. Образованието е част от решението на всеки един проблем. Но тук говорим за образование както в развиващите се, така и в развитите държави. В развиващите се, за да се ограничи раждаемостта. Това е единственият естествен лост и механизъм за намаляване на раждаемостта. Опитът ни показва, че с повишаването на образование винаги намаляват репродуктивните нагласи. И само по този начин в Африка и в Азия може да се намали раждаемостта по естествен път. Без войни, без природни бедствия, без болестни пандемии. Но образование в развитите държави. Образованието съзнае отговорността на развитите държави за случващите се процеси, за проблемите, които са в Африка и в Азия, осъзнаване на реалните последствия от нашето консуматорско общество. На всяка цена е необходимо преосмислене на използването на ресурси и производството и консумация на храна. Ресурси и храна в света има, цялото население може да бъде нахранено. Те, за съжаление, обаче са много неравномерно разпределени. От прекомерни излишества в развития свят до 1 милиард гладуващи в развиващи се. От национално използване на водата в развитие до 1,5 милиарда души, които нямат достъп до питейна вода в Африка и в Азия. И може би най-важното като решение, това е политическа воля и бизнес иновации за развитие на зелена икономика. Абсолютно необходима такава политическа воля от всички държави в света, не от една определена категория, абсолютно от всички. С развитие на този зелен бизнес и зелена икономика. Слава Богу, тук вече имаме конкретни стъпки напред, имаме конкретни решения. Само от началото на 21 век бяха проведени три срещи на високо равнище, трите къта. Киото, Копенхаген, Канкун. Сега следва Дърбан, Южна Африка. На тези срещи, за съжаление, повечето неща са пожелателен аспект. Всяка една държава да направи мониторинг за следене на биоразнообразието и живота на хората, ограничаване на вредните емисии в атмосферата и така нататък. Но се взеха вече и конкретни практични решения, които дават солидна доза оптимизъм. Взе се решение до края на 21 век температурата да се снижи с не повече от 2 градуса повишението.
Създаде се Копенхагенски климатичен фонд. В този фонд с 30 милиарда щатски долара годишно развитите държави ще помагат развиващите се за намаляване тецовете на твърди горива, развитие на зелен бизнес и намаляване на вредните емисии. Смята се, че чрез частни спонсори сумата може да нарасне до 100 милиарда долара годишно. Има една организация и това е Европейски съюз, която предприе конкретна законодателна мярка. Това е програмата 20-20-20. До 2020 година 20% по-малко вредни емисии, 20% по-висока енергийна ефективност на сградите и 20% енергия от възобновяеми източници. И освен на тези решения, които са на глобално ниво, ще завърша, виждам, че времето ми изтича, с няколко наречени от мен позитивни слайда. Имаме тази доза оптимизъм, за която говорих в началото. Този позитивизъм и тази промяна трябва да тръгне освен от държавите и управленията и от хората и гражданските общества. И може би от малките към големите. Най-вече трябва да се преодолее страха да се говори по тези проблеми, да се търси решение на тези проблеми. Един от най-любопитните неща, които аз усещам в своята практика, е дейността на премиера на Малдивските острови. Той е млад човек, 35 годишен. Миналата година за първ път проведе заседание на кабинета под вода. А продължи това повишаване нивото на Световния океан 2050 година, всички дейности в Малдивите ще се извършат под вода. Събра целият кабинет, с изключение на спортния министър, който тогава че имал фобия от водата. И направиха това заседание с цел да се привлече общественото мнение на целия свят върху техните проблеми. И друго нещо, което смятам аз изключително важно, а именно гражданското общество. Каквото е форма промяна. Не го казвам, защото аз съм лектор и защото всички сме тук, а защото наистина са много важни тези инициативи. И аз съм много щастлив, че все повече мои студенти, тези, които са в България и такива, които отидат да учат магистратура в Европа, участват в такива граждански инициативи за привличане вниманието на света върху проблемите с изменението на климата и рефлексии върху Африка и Азия. И ако някой каже, че това са само приказки, граждански общества и така нататък, има вече и конкретни действия, които са предприети в тази посока. Снимката от град Маздар Сити, намира се близо до Абу Даби, Обединените арабски емирства. Това е първият град в света, който ще бъде изцяло зелен град, изцяло зелена икономика. Две трети от него вече са построени, 2015 ще функционира целият град. Първият град, в който транспорт ще бъде или подземен, или с слънчеви батерии. Първият град, който няма да има дори един грам боклук, целият боклук се преработва на място и се връща енергия, която се използва в самия град. Първият град, който ще използва изцяло възобновяеми енергийни източници, слънчева енергия и ветрова енергия. Първият град, в който потреблението на вода ще бъде с 50% по-ниско, отколкото в останалата част на света и ще има много солидни глоби, ако се превиши това нещо. Градът ще бъде с 6 квадратни километра площ и с 50 000 души население. Малко е, но някакво начало. Това ще бъдат транспортните средства в него. И това, което ще завърша, чакахме преди малко Манол туалетната, ще завърша с туалетната, не е символично избрано, умните туалетни. Избрах умните туалетни, той разбира се частен пример, поради няколко причини. Една от причините е, че самия аз любимото място вкъщи е туалетната, колкото и странно да звучи. Обичам там да си пия кафето, да си чета книга, да си работя на лаптоп, прекарам, когато имам време, пък работата ми е така, че имам време, по половин час и повече. И за да ми е по-комфортно, разбира се, си пускам редовно водата. Оказва се, че едно пускане на водата, аз го разбрах миналата година, едно казанче е 6 до 12 литра. А има много хора в Африка, които имат само една капачка вода. Слава Богу, и на това нещо има решение. Умните туалетни. Те се развиват в два аспекта. Имат сензори, чрез които се отчита колко минимално количество вода е необходимо, за да се очисти това, което сме отделили в тях. И второ, използва се вода, която вече е използвана в жилището. В перални машини, както е в случая, или в мивката в кухнята. Благодаря и за вниманието.